Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Както виждате, имаме 120 000 долара, понеже предният път направихме една доста добра печалба и днес смятам да закупя ето тази къща, която е 105 квадрата и има гараж за колата. Цената е 65 000 долара, така че можем да направим една доста добра печалба. Ето я и къщата. Започваме с разчистването на буклука отпред, естествено. Олеле, не е никак малко. Предлагам да започнем направо от гаража. Така или иначе той е доста важна част от къщата, а на мен не ми дава да преместя колата, така че ще трябва да чистя докато тя е тук. Ще бъде доста тесничко, но ще се справя по някакъв начин. Реших следното. Ще оставя тези неща, понеже изглеждат в доста добро състояние. Единствено ще трябва обаче да оправим стената. Еми, почваме да мажем лека по лека. Освен това, май ще трябва и да я пребоядисам. Защото виждате, това ще си личи много, много жестоко. Понеже е почти чисто бяло, а стената е тъмно сива и мисля, че няма да бъде добра идея да го оставя така. Ами започваме с боядисването на нашето гаражче. Ето че сме напълно готови и мисля, че го направих един доста по-добър гараж от преди. Сега е време да видим какво се случва и в къщата. Харесва ми, че коридорът не е толкова мръсен, това обаче трябва да изчезне моментално. Опа, да, направо и вратите мога да разкарам. Знаете, че те няма да ми трябват. Има един проблем обаче, този коридор мисля, че е твърде тесен, обаче няма да има как и да го разширя, защото има доста стаи, както виждате. Няма значение, захващаме се за работа, първо с почистването. Ааа, боболечки! Ужас! Добре ми да започваме от тук, понеже ще откача, ако ги слушам как и така се разхождат и пълзят навсякъде. Уха, почистих цялата стая и няма помен дори от боболечките. Сега е време да се погрижим за стената и пода. Ето че сме готови с боядисването, мисля, че стаичката стана доста сладка, подът не съм го поменял, понеже този си отива. А сега е време да започнем и с оборудването. Добавили са нови продукти, така че по-нататък ще използвам и някои от новите, тук обаче те не се събират и затова ще се наложи да закупя някой от старите. Нека видим това. Ето така, ще закупим тази мивка, която ще поставим ето тук. След което трябва да закупя и котлон, ето този ми харесва. Така купувам го и го поставям ето тук. Видях, че има печка и ще я закупя. Ето тук ще я поставя. Така. О, отиват си даже с цвета на мивката. Остана да закупя един хладилник
и тук сега мисля, че мога да си позволя един по-голям. Ето такъв да речем. Така. Брабум брабенг и... Изглежда страхотно. Тук обаче не се намира какво да бъде поставено, затова ще го оставя тъй за момента. Пък от тази страна трябва да започнем с закупуването на маса и столове. Така, опа. Трябва ни една модерна и хубава маса. Нека прегледаме. Нямаме голям избор, май не са добавили нови маси, затова ще се спра ето на тази. Така. Всъщност, тук сега ще има място дори и за повече столчета, така че мога да я поставя ето така да речем. Сега да закупим и столчета за маста, ето такива контрастни бели, понеже контраста си отива, аз нарочно закупих тези уреди малко по-тъмни. Така, сега ще поставим и отсам. И от тук няма да поставям, понеже не искам да има шеф в къщата. Ето че най-накрая сме готови с кухнята, тук добавих още малко детайли, това цветенце много ми харесва как си пасна тук в ъгъла. Добавих една малка ваза и една картина на стената. А сега се запътваме към всекидневната, която прилича на кочина. Ето че сме готови и с боядисването на всекидневната. Може би забелязвате, че съм подбрал малко по-нестандартни цветове, като за стените съм използвал бяло, а пък около прозорците съм боядисал с Sky Blue. Освен това премахнах вратата и сложих стена, за да няма връзка между всекидневната и кухнята, понеже не мисля, че трябва да има такава. Сега е време да започнем и с оборудването, обаче на първо място ще закупим лампа, понеже продадох старите и в момента е тъмно. Нека поставим лампите ето тук и бум! Ето че в стаята вече е светло. Сега е време да се вземем и с диваните. Нека видим кой ще си изберем. Ето този тук ми харесва. Нека видим дали има моя цвят. Охо, има го и си пасва идеално, само че аз ще го долепя до стената ето така, за да има тук малко повече пространство. Сега трябва да закупим една ниска масичка, както знаете тук нямаме голям избор, понеже има една или две ниски масички. Ето тази и тази. Ще закупим тази в този цвят, поставям я ето тук. Сега от тази страна мога да сложа една огромна секция, на която да лепна и телевизор. След като прегледах абсолютно всичко, осъзнах, че няма това, което искам. Но поне мога горе-долу да избера нещо подходящо. Ето това да речем. Само че да бъде горе-долу срещу диванът. Ето така. Виждате, че избирам повечето неща в по-светъл цвят, понеже искам самата стая да бъде с по-светли цветове. Бум! И телевизорът е поставен. Докато разглеждах шкафовете... мисля, че ето това тук го пробвах и то трябваше да седи във въздуха. Мога да го поставя над телевизорът. Ето така да речем. Само че него ще се наложи малко да го изместим. Искам ето тези двете тук линии да се пресичат. Чакайте сега. Това ще бъде трудничко. Може би една идея малко по-наляво. Ех бе, искам всичко да е перфектно. Ето сега мисля, че са точно една по друга. Или дори да има някаква разлика, то тя ще бъде минимална. Другата страна ще закупя ето този рафт за книги. И ще накупувам разни книги след мъничко. Хора, готов съм и с хола. Мисля, че ще ви хареса адски много. Нека ви покажа.
тук добавих два рафта и на единия добавих някаква папка, снимка и свещ. Това е рафтът за книгите, на който съм добавил и няколко книги. За жалост обаче все още книгите не мога да ги поставям вертикално и затова съм ги наредил хоризонтално. Така, тук имаме една лампа, която да можем да изключваме и включваме по всяко време, докато гледаме телевизия. Това е диванчето, което закупих. Отдолу съм сложил едно меко килимче, така че да ни е по-удобно. Масичката, която закупих в началото, и стигаме до може би най-сладката част от стаята. Ето тези играчки за дете, които съм закупил. Мисля, че съм ги наредил доста яко. На мен поне лично доста ми харесва. Така, шкафът на стената, телевизорът, отдолу шкафът, върху който седи телевизорът. Тук имаме едно цвете и една картина като за финал. След като сме готови с всекидневната, е време да оправим и банята, понеже тя не прилича на абсолютно нищо. Хора, готов съм с стените и пода. Преди обаче да продължа, ще взема кратка почивка, понеже вече снимам от час и 15 минути. Починах си малко, наистина доста време изисква тази игра. Освен това, горе ако видите времето, то се е рестартирало, започнало е отново от 0, защото е минал 1 час. Оф, обаче да не говорим толкова, а да продължаваме, понеже ни чака още доста ремонт. И сега трябва да сложа една мивка ето тук, да сложа туалетна, да сложа душ кабина и да. А навън се гърми ужасно силно и се притеснявам да не угасне тока, така че трябва да побързам. Ами, ето че сме готови и с банята, монтирахме душ кабината, добавих огледало, мивката и туалетната. След като сме готови и с банята, минаваме към спалнята, която едва ли са спали. Ето че сме готови и с боядисването и монтирането на радиатора, така че мисля, че е време да започнем и с оборудването. О, това легло не го бях забелязвал, но ми харесва. Направо го купувам такова каквото е и го поставяме ето тук. Мога да го дръпна малко по-назад, така че да спечелим 1-2 см. Сега ще закупя и един телевизор, само че той ще бъде стенен, така че да спечеля още пространство. След което трябва да изберем един хубав гардероб. Така, този тук ми харесва, с стъкло и готово. Сега ще добавя детайли, обаче ще ги скрия от вас и после ще ви изненадам. Аз съм готов, надявам се и вие да сте готови, понеже стаята стана наистина уникална. Нека ви покажа. Имаме кошница за мръсни дрехи, след което имаме дъска за писане, имаме и часовник за времето. Телевизорът, отдолу бюро, на което можем да видим купа, монитор, клавиатура, мишка, стол, килим и един сейф пълен с кинти. Отляво на нас може да видим картина, малко шкафче, върху което има три папки, гардероб и леглото. Това е типичната стая на един работохолик, който постоянно гледа своята работа. Но често казано, на мен ми хареса как стана и сега продължаваме нататък. Опала! Знаете ли, че то не ни остана дори и стая, ами това по-скоро е килер. Така,
Нека разкараме тези неща, само че по-добре с ръце, така че да не взема да продам без да искам шкафовете. Тук трябва единствено да почистя и да боядисам, не смятам да сменям каквото и да било, понеже такива рафтове май точно не се продават, а те ще си паснат с тези от гаража, а тук съм забравил да сменя вратата, така че нека я продадем и след това ще я сменим и нея. Ами готови сме и с тази стая, тук реших да сложа черна врата, понеже води до гаража, реших тук да боядисам същото както в гаража, понеже все пак това е нещо като коридор, който свързва гаражът и къщата. И дойде време да завършим нашата къща, като оправим и коридорът. След като съм готов с абсолютно всичко, мисля, че е време да минем от първата стая до последната и видим какво сме направили. Първо да ви обобщя за коридора, боядисах в светло лилаво, понеже другите светове не ми харесаха и добавих тази закачалка с шкафчета, за да има къде да се закачат неща и да се прибират. Кухнята я направих наистина доста стилничка и ми харесва как изглежда. Холът може би е най-сладката стая от цялата къща. В банята пък за първи път реших да използвам различни плочки за стената и наистина изглеждат фантастично. Направих една спалня за човек, който едва ли ще спи, ами може би постоянно ще работи. И накрая завършваме с стаята коридор към гаражът, която боядисах абсолютно също като него. И мисля, че цялата къща е доста добра и изглежда наистина невероятно. Нека видим сега и за какви пари ще я продадем. Ето го и победителят, който заложи 134 000 долара на къщата ми, което ми дава печалба от 62 000 долара. Ами, ще приема тази оферта, мисля, че беше изключително добра и направихме доста голяма печалба. Ето че най-накрая съм у дома и мога да си дремна. Хора, до тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало, понеже хвърлих изключително много труд по него. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бъдете, бай-бай!